Днес ще ви представим една разновидност на маса с вдигащи се плотове. Мислехме да направим филма изцяло в мълчание, защото шикът не се нуждае от думи, но все пак белият декор изисква и уважение. Разтягането е нормално, само с едно вдигане добиваме височината за маса за хранене. Когато се разтвори плота, 6 до 8 души могат свободно да се разположат, защото тя става с размери 80 на 160. А когато е сгъната в горно положение, 2 души или 3 на големия плот могат да се разположат, а на малкия още един. Свалянето също е толкова лесно, само с едно движение, така че това бяло бижу очаква своя собственик. Благодаря за гледането.